Добре дошъл в енергията на ума, пространството между мисълта и тишината. Понякога животът ни кара да спрем, не защото сме загубили посоката, а защото е време да я чуем отново. Умът ни е като океан. Вълните му носят мисли, съмнения, страхове, надежди. Но под повърхността има нещо друго. Там, в тишината, живее истинската сила. Не онази, която доказва, а онази, която създава. Това пространство е за теб, ако си уморен от шума, ако търсиш отговори, ако усещаш, че животът е повече от навици и задачи. Тук няма рецепти, няма лозунги, има осъзнаване, има мисъл, която се превръща в реалност. Ще чуеш гласовете на онези, които разбираха силата на ума преди светът изобщо да повярва в нея. Флоренс Ковал Шин, Джо Диспенза, Невил Годард и други, чието думи още резонират във времето. Ще откриеш неща, които вече знаеш, но си забравил да си спомниш. Ще започнеш да усещаш, да наблюдаваш, да си позволиш да бъдеш осъзнат. Добре дошъл в пространството, където умът и енергията се срещат. Това е твоето място за вътрешна сила, за спомняне, за ново начало. Това е енергията на ума. Абонирай се и пробуди мисълта.